играчите и с това, което се случва в този дълъг, тежък маратон, летен маратон със Световната лига. Как приемате тези неща, които се случват? Не ги приемам като нещо нормално и естествено, но все пак не трябва да забравяме, че тези момчета имат страшно много приятели, но имат и приятели в кавички, от тук идват тези провокации, според мен. Между другото бих искал да кажа, че Тошко Лексин въобще не пие алкохол. Единственото питие, което употребява, е Кока-Кола. Да, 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 това е. Значи, тъй като са много популярни, би трябвало да внимават какво правят и къде ходят, защото явно, че не всеки гледа с добри очи на тях. Обърнахме внимание за това, надявам се, че повече няма да имат основания да ги провокират по този начин. Сега да видим какво ще направят на терена. Започна матча, Сашо. Успех на момчета. Нека да завършим или по-скоро да започнем коментара си с последните думи. Нека да пожелаем успех на нашите момчета. Иначе точките са 1-0 за Холандия на началният удар номер 9, капитана Тромел. Сега точка за България, равенство 1-1. Да видим кои са на игралното поле от двете страни. Андрей Жеков за трети номер, сега го виждате на вашите екрани. Плеймейкъра на българския тим. С номер 6, Матей Казийски. С номер 11, капитана Владо Николов. С номер 15, Тодор Алексиев. С 5, Краси Гайдарски. С номер 4 на полето, Владислав Иванов, либеро. Много добре може да различавате двата отбора. Нашите и цяло в зелен спортен екип. Тук там е с червени ленти. Докато нашите съперници от Холандия с бели фанелки и тъмно-сини гашета. Владо Николов. Сега опит за контратака на холандците. Нов шанс за нашите. Тошко Алексиев. И това е 2-2. Вече хвърляме поглед и към състава на съперниците. Голямото име Петър Бланже, олимпийският чемпион от Атланта, плеймейкърът на лалетата преди 13 години в Съединените щати. Сега вече като треньор е гласувал доверие на разпитала с номер 3. Това е Харшкамп. 3-2 вече е резултата в полза на България, а останалите за Холандия с номер 8 Ван Дайк, с номер 17 Роб Бонте, с номер 4 Робърт Хортник, с 8 номер Кай Ван Дайк. Равенство 3-3. Ето го сега Кай Ван Дайк, най-високият, 215 см е неговият ръст, 25 годишен. В никакъв случай Холандия не са отбор, който е за подценяване. Вярно е, че имаше един период от няколко години, те слязаха от голямата сцена, тогава някои си помислиха, че с холандците вече нещата в волейбола слизат надолу, но ето, че сега Петър Бланже като треньор отново с много сериозни амбиции. Нека не забравяме, че Холандия като нация е може би най-високата в Европа. Великолепно, великолепно отиграване на българския тим. Андрей Жеков, комбинация с Христо Цветанов и 5-3. Краси Гайдарски. Този сервис доста притеснява съперниците. На пръв поглед изглежда много лек, но полета на топката може да заблуди при посрещането. В определени моменти топката се оставя за аута, тя се смъква в последната си фаза. 4-5 с четвърти номер Робърт Хортник. Играч на италианския Тревизо, висок 201 см, 28 годишен. Другото, повечето от холандците играят в Италия и в Белгия. Владо Николов, 6-4. Добре пласиран сервис на Владо и възможност за нашите да увеличат разликата. Вече 7-4 след грешката на капитана на лалетата Тромел. Топката беше прекалено дълга, той тръгна за прострелно подаване и оттам дойде това разминаване и грешката. Владо Николов, 7-4.
8 на 4. Много добро взаимодействие на Ташко Алексеев и Христо Цветанов. Между другото, ще използваме тази една минута да ви кажа, че веднага след края на първия гейм имате възможност да наблюдавате бягането, четвъртфиналното бягане от световното първенство по лека атлетика в Берлин на Ивет Лалова. Тези четири точки дават основание да се поуспокои още повече играта на българите. Спомнете, че онези от вас, които са наблюдавали вчерашния матч с Чехия, че бяхме изцяло отборът, който контролираше двобоя. Много силни в първи и третия гейм с сериозна разлика. 25 на 15, 25 на 14. Също отбор като Чехия. Това наистина е впечатляващо. Сега срещу холандците, които дойдоха тук с заканите за три победи, но от два матча имат една победа с нощи срещу отбора на Португалия с 3 на 0 в първия ден. Загубиха от Чехия с 1 на 3. В началото на този двобой 8 на 4 за България. Владо Николов, капитан на българския тим. Лепко спасяване на либерото ни. И да видим какво ще направим сега. Чудесно, чудесно подфигури Матей Казински тази топка. А Владо Николов заковава холандците 9 на 4. Има много настроение. Много усмивки по лицата на нашата момчета, което е още едно доказателство за добрата работа, която свършиха. Да се класираш за финали на световно първенство никак не е лесно. Спомняме си как стана това преди 5 години. Отново тук във Варна, отново бяхме с холандците в една група. Великолепен сервис сега на Владо Николов и 10 на 4. Говорихме за онази инфарктна квалификация. Тогава се стигна до 5-ти гейм. Победителят в този матч ще да се класира за Япония. В тайбрека при 12 на 11 на капитана на Пламен Константинов показаха жълт картон. Резултата стана 13 на 11. Отбора ни обаче показа характер, издържа и спечели този инфарктен двобой, за да стигне след това и до бронза в Япония. Сега 10 на 4 и прекъсване поискано от Петър Бланже. Днес в зала Конгресна зрителите са повече отколкото в вчерашния и онзиденшния ден. Някъде около 4000 по трибуните. А Владо Николов отново на сервис 10 на 4 за България. Между другото, очаквайте веднага след четвъртфиналното бягане на Ивет Лалова ексклузивно интервю с Андре Майер, президента на Европейската конфедерация, който е на гости на Българската федерация. Тодор Алексиев! Браво на Андрей Жеков, браво на Тошко. Атаката естествено се насочва към най-низкия. Това е плеймейкъра на холандците. На холандците Харшкамп, играчът с трети номер, 23 годишен, но само 188 см е неговия ръст. Ето го сега Тошко Алексиев. Чухте какво каза и инженер Лазаров, президента на Българската федерация. В интервюто с Ценко Симов, че Тошко Алексиев пие само Кока-Кола. Спомням си, между другото, някъде в 60-те години разказваха се легенди, когато се появи Кока-Кола. Тогава в България се е говорило как пияни американски моряци в Истанбул от Кока-Кола. Такава беше тогава историята и пропагандата. И Тошко Алексиев сега може би пиейки малко повече Кока-Кола дава възможност на своите доброжелатели в кавички да го коментират. 12 на 6, но Тошко говори най-добре с играта си и в вчерашния матч с Чехия и в двобоя с Португалия. Той беше един от най-резултатните. Между другото, като говорим за реализирани точки, трябва да ви кажа, че вчерашния матч отново с
С най-много бе Матей Казински 13. Папкал. 13 на 7. Андрей Жеков. Още веднъж да ви подскажа, че първи се няма този двубой е Оливейра Ропа от Португалия, негов помощник Мартин Кудик от Чехия. Андрей Жеков. Добър сервис. С премерена сила. Жалко само, че топката е аут. Но полета, летежа на топката бе добър. 8 на 13. С голяма доза шанс холандците записаха 9-та точка. Подвоуми се Краси Гайдарски, дали да играе с отскочилата от горния край на филето топка. Погледна и към либерото. Точно оттам дойде и недоразумението. Сега вече всичко ти идва на място. Топка в мрежата и 14 на 9. Матей Казински. На 14. Изгледахме отблизо как холандците се мъчеха с тази топка. След това дори не направихме и блокада. И съвсем нормално те успяха да завършат разиграването. 10 на 14. Кай Ван Дайк. Най-високият. Най-високият на полето. 215 см. Великолепно посрещане на Матей Казийски. Опит за комбинация на Андрей Жайков с Краси Гайдарски. Поразминаха се малко и оттам дойде грешката. 11 на 14. Отново Ван Дайк. Беше тази топка. Андрей, нашият разпоредител, се подволми дали да играе с нея. В последния момент пое риска, но пък струва ми се, че се стресна, защото беше близо до страничния стълб, да не се контузи, и оттам дойде тази неточност. Прекъсване поискано от Силвано Пранди. 14 на 12 за България, сервис за холандците след тези 30 секунди. И да погледнем класирането за финали на световно първенство. Е страхотен успех. Волейболистите ни продължават да бъдат отбора, който за сега единствен може да изкачи подобна висота. А нека не забравяме, че от последното първенство на планетата в Япония се завърнахме с бронзов медал. Повторихме успеха от 86-та година. Да се надяваме, че тази разлика от 20 години. Сега, след като за втори пореден път ще бъдем на финали на световно. И имаме възможност да покажем, че вече не са необходими толкова големи амплитуди. 13 на 14. Продължава да ни тормози Ван Дайк. Още една точка и 14 на 14. Ето как. Ушна шега. Ван Дайк застана на зоната за изпълнение на сервис. Второ прекъсване за отбора на България. Почти бяхме натикали холандците във ъгъла. Сега отново надигнаха глава. 14 на 14. А Ван Дайк направи впечатляваща серия. Разбира се, че му помогнахме и ние. Спомнете си първата точка, която дойде след като топката се закачи на горния край на мрежата и тук на полето. Там и Краси Гайдарски, и либерото Владислав Иванов се подволмиха да играят с нея. Това даде самочувствие на Ван Дайк. Пусна ръката и ето какъв е резултата. 14 на 14. Това е
второто прекъсване за Силвано Бранди в този първи гейм на двубоя. Ван Дайк. Дойде му музда, както се казва на Ван Дайк. Смяна. Тактическа смяна за накъсване на играта на мястото на Матей Казийски в игра Методи Ананиев. Няма право вече нашият тренировъчен щаб на закъсване в този гейм. Затова тръгваме към смените. Отново рискована игра на Андрей Жеков. Добре, че не се контузи. Успява в последния момент да се подпре на страничния стълб и да създаде удобна ситуация за атака. 15 на 15. Краси Гайдарски. Хорсник. 16 на 15 за отбора на Холандия. Ето как, при първото техническо прекъсване резултата беше 8 на 4 за България. А сега за 16 минути игра, при второто вече 16 на 15. 16 на 15 за лалетата. 12 точки срещу 7. Това е наистина нещо, което може да ни притесни. Винаги сме си говорили за тези амплитуди в играта. Много ми се искаше да не се случва след вчерашния страхотен матч, който изнесаха българите срещу Чехия. Много впечатляващо започнахме днес. Тръгна играта и ето, че дойде тази серия от сервис на Ван Дайк, която сега малко ни поизправя на ногти. 16 на 15 за Холандия. Може би ще използваме още секундите до подновяването на играта, за да ви кажа, че вече са ясни отборите от другите групи, които се класираха за световните финали в Италия. В групата, на която домакин беше Полша и в която бяха Полша, Франция, Словакия и Словения. Полша и Франция днес определят победителя, иначе тези два отбора вече си завериха билетите за Италия. Тодор Алексиев. Топка аут. 17 на 15. Още малко. Внимание. 17 на 15 за Холандия. Методи Ананиев. Владо Николов. Страхотно спасяване на либерото на холандците Ман. И тук Тошко Алексиев. Отново великолепен блокада. Спря атаката на Ван Дайк. 16 на 17. Владо Николов. Ван Дайк. Отново Ван Дайк. Този път успех за холандците. 18 на 16. Роб Бонте. 206 см е висок Бонте. Ще го видите след малко на екрана. Ето го. С номер 17. И той е играч на Тревизо. Това е вече 19 на 16. Риска, който поеха холандците с изпълнение на мощни сервиси, дава резултат. Онази серия на Ван Дайк сякаш не само, че върна самочувствието на холандците, които бяха на разлика от нас. При това 5-6 точки беше тази разлика в наша полза. Но сега с 2 точки в повече, 19 на 17 за Холандия. Тошко Алексиев. Отхлъзна се, добре, че не се контузи. Смяна в отбора на България. Матей Казийски отново се завръща на полето. Методи Ананиев излиза.
А сервис за холандците с трети номер ще изпълни Харшкам. Плеймейкъра на холандския отбор. Казийски. 18-20. С лекота преодоля блокадата Матей. Христо Цветанов. Ето сега още веднъж намери чиста посока. Средна сила, премерен удар, дълбочина. Една на 18. Изпуснахме ги холандците. И сега ще бъде много трудно да наваксаме тази разлика в края на гейма. Смяна в отбора на България. Краси Гайдарски отстъпва мястото на Виктор Йосифов. Един от дебютантите в българския отбор. Неговият първи матч бе срещу Португалия. Отново вярно решение намира Матей Казийски. Но холандците, както вече си говорихме, не само, че заиграха по-агресивно, но сега ще играят повече в центъра. Ето и сега го правят. 22 на 19. Куистра завърши тази атака. 209 см висок, 27 годишен и той се подвизава в Италия, в Модена. 20 на 22. И тази разлика от тук до края на гейма, холандците ще рискуват и ще търсят естествено да я запазят, като печелят нашия сервис. Матей Казийски, ще могат ли холандците? И сега печелят. 23 на 20. Общо взето можем само да се ядосваме за начина, по който пропиляхме сериозният аванс. Печелен в самото начало за онази серия от точки, която направи ето този играч, Ван Дайк. Този път греши. 21 на 23, но холандците са значително по-близо в печалването от този гейм. Виктор Йосифов. Сега с много трудна задача. В края на този първи гейм не рискува Виктор. 24 на 21. Ето как разиграхме холандците. И сега вече играят за първия гейм. 24 на 21. Смяна в отбора на Холандия с номер 10 на полето. Рао Вердинг. Той взе мястото на капитана Тромел. 200 см е висок Рао Вердинг. Топкаут. Както и очаквахме, продължават да рискуват от сервис холандците, но имат разлика, която им позволява това. Владо Николов, 22 на 24. Браво на Владислав Иванов. 23 на 24. Спокойно можем да кажем, че тази точка е колкото на Владо Николов, толкова и на либерото Владислав Иванов. Страхотно спасяване и прекъсване поискано от Петър Бланже. 23 на 24. Ето как сами го докарахме до там. Сега в края на гейма. Така, както се казва, да треперим. Значи ще се случи нещо фатално, ако загубим този гейм. Но просто наивно или по-скоро небрежно пропиляхме комфортната разлика от самото начало, която натрупахме и след това тръгнахме да догонваме холандците. Ръцете! Всички участваме в този момент на
Николов. 23 на 24. Като ние се радвахме, топката отскочи от крака на холандец. Те успяха да завършат тази атака и щастливо спечелиха този гейм 25 на 23. 1 на 0 за Холандия. 25 на 23. Сега да се пренесем в Берлин, за да видим бягането на Ивет Лалова, четвърт финала на световното първенство. А веднага след това ще чуем интервюто на Ценко Симов с президента на Европейската конфедерация Андре Майер. Реда на пътеките. Първа Гюзел Хюбиева от Узбекистан, втора Юмара Хинестроза от Колумбия, трета Чандра Старабахамски Остови, четвърта Евгения Полякова от Русия, пета Керен Стюарт Ямайка, шеста Дине Окпареебо Норвегия, седма Ивет Лалова България, осма Симой Хаке Тринидад и Тобаго. Първите три плюс четирите най-добри времена заемат място на полуфиналите. Добре тръгни Ивет Лалова още от първите метри. Керен Стюарт дръпна. Керен Стюарт и Чандра Стърп много добре. Ивет Лалова на седма позиция в това бягане. Но невероятен резултат за Керен Стюарт. 10 секунди и 92 стотни. И водачката в ранглистата за сезона с 10.75 даде страхотна заявка за златния медал още в второто бягане от програмата на 100 метра. Връщаме се отново в зала Конгресна, в Дворец на културата и спорта във Варна. 1 на 0 за Холандия, 25 на 23 в първият гейм. И след бягането на Ивет Лалова в Берлин, сега вече да видим Ценко Симов и поредния му събеседник. Както казахме, това е президента на Европейската конфедерация Андре Майер, гост на Българската федерация по волейбол. Господин Майер, добре дошъл в България. Welcome to Bulgaria. Вашето впечатление от това, което виждате тук във Варна по време на тази квалификация? What is your impression of the qualification, organization of the qualification and everything that goes on the field? I think first concerning the organization, my Bulgarian Federation is excellent. Varna is a really volleyball city. We are always very pleased when we can come to Varna. The second is that the qualified teams, we have seen excellent matches. The last match is now, it's very decisive match to qualify Netherlands or to qualify Czech Republic. So the interest of the whole tournament is lasting up to the end of the last match. And this is always very good for volleyball. Първо, Варна е един наистина волейболен град и организацията, която предлага Българската федерация по волейбол, винаги е на ниво, така че ние винаги сме доволни, когато дойдем тук и видим това, което се случва в България. По отношение на това, което се случва на игрището, мисля, че всички отбори направиха едно страхотно представяне. Ето, виждате, че днес това е матч, който ме решава дали ще се класира Холандия или Чехия. И тук към този матч има изключителен интерес. Аз смятам, че матчове, които се решават по този начин, винаги са в полза на волейбола, защото така има по-голям интерес към самата игра. С новото ръководство на Световната волейболна федерация, континенталните федерации получиха повече автономност и повече отговорност. Това добре ли е за световното развитие на волейбола? With the new president, Mr. Bay, continental associations, including European Confederation, have more freedom to have their own decisions. Is it good or is it bad for you and for the volleyball? I think in generally the new policy by Mr. Bay is an excellent policy. It's not only more freedom for the confederation, but also for the national federations. You remember that the previous president, he has introduced a rule to limit the number of foreign players on the court. This was cancelled by the new president, and this is good for the national federation. So the national federation now can decide on their own the policy they want to give to the development of national teams and the national championships.
първо като политик, като човек, който изгражда политика, мистер Ве е отличен в това си качество. И както си спомняте, той направи доста неща, за да се даде повече свобода не само за континенталните федерации, ами и за националните федерации. И сега те могат сами да решават много неща, не само за клубните си отбори, но и за състезателите, включително и за права и подобни ситуации. Secondly, very important also, due to the new philosophy, we will have in future a closer cooperation, confederation, national federation, as we had in the past. Because in the past it was always national federation are member of LIBB, and somewhere they were affiliated to a confederation. Now this is completely changed. Now we have a very close cooperation. We have LIBB, we have confederation, and we have national federations who are working together. Освен това, второ и което не е малко важно, това, че конфедерациите, фактически континенталните федерации и местните федерации имат възможност да работят вече по-близо заедно и да имат по-топла връзка. До сега всяка национална федерация беше член на Международната федерация и по някакъв начин се разкъсваше отношението и с континенталната федерация. Сега тази връзка е много по-силна и е много по-полезна за развитието на волейбола в бъдеще. Как оценявате в този план на Федерацията на България като организационна дейност и като това, което представлява волейбола в България? What is your judgment about the Bulgarian Volleyball Federation in the way of speaking about the connection between the Confederation and National Federation as organizer Bulgarian National Federation, as whatever Bulgarian Federation does for the volleyball? What is your judgment on your opinion on that? My personal opinion is that actually the Bulgarian Federation is doing an excellent job. In the past, it is a mistake not to promote female volleyball. There was nothing done for women competition. But now we have seen that they are coming back, they are investing in the female competition. We have seen the national team involving in the first year of EuroLeague. They were in the final four. And this is actually concerning the men's team. You see, they are playing in the World League for several years. They are always competing on very high level. And for sure, they will be one of the candidates to be European champion in September. Това, което мога да кажа за Българската федерация, е, че тя винаги е била отлична в организацията и всичко, което прави за националните си отбори. В миналото имаше една грешка, която ние сме им казвали и която те поправиха. Това беше, че не се промотира женския волейбол. Ето сега в последните години българския национален отбор се развива все повече и повече и расте по-нагоре. Ето участва в новосъздадената Европейска лига, което е много добра промоция за женския волейбол, колкото до мъжете. Вие знаете, че от години българския национален отбор участва на най-високо ниво и се представя на най-високо ниво в състезания като Световната лига, като световни купи и първенства. Така че това, което България прави, смятам, че е на много високо ниво и трябва да се продължава така. Тогава и България ще може да кандидатства вече и за домакинство на Европейско първенство, което знам, че е една от бъдещите цели пред федерацията. И последен въпрос, за да се прехвърлим пак към игрището. Това ли накара господин Майер да покани български клубен отбор на световното първенство? Световното клубно първенство? Is that opinion of yours and European and FIVB confederations about the Bulgarian level, the level of Bulgarian federation, is the reason that you invited, you personally invited the Bulgarian club to the World Champions Club Championship? First of all, World Champions Cup, I think it's very, very important. It's the first time that we have this competition. The general principle for Europe is that the winner of Champions League is qualified for the World Championship for clubs competition. This year, because we started, we had two wildcards, and the wildcards together with the organizer, which is Qatar, was given to Russia and was given to Poland. We accept that in future, Bulgarian team competing in the Champions League is going to the final, so that we will be able to use the wild card to promote Bulgarian team to the final World Championship.
През тази година за нас този турнир е изключително важен и през тази година домакинът Катар и всъщност Русия и Полша ще имат двете уайлдкарди. Ще участва и домакинът Катар и разбира се шампионът от Шампионската лига. Но решихме за бъдеще, тъй като е важно българския волейбол да бъде промотиран, че български участник ще има в Шампионската лига и евентуално той ще има възможност да спечели wild card, за да участва в това световно първенство и така ще дадем шанс да се развива българския волейбол и да може да се промотира на световната сцена. Thank you, Mr. Man. Сашо, малко продължихме по-дълго, но мисля, че се заслужаваше. Интересни неща разбрахме от президента на Европейската волейболна федерация. Ти си. Това беше Тенко Тимов и Андре Майер в превод Стефан Августинов. Иначе резултатът е 8 на 7 за България. Първо техническо прекъсване в този гейм. На фона на онова интересно, което каза Андре Майер, видяхме и интересни разигравания край мрежата. Холандците видимо с приповдигнато настроение след спечеления първи гейм 25 на 23, да припомним, завърши той в полза на лалетата. Продължават да играят агресивно, видяхме и няколко разигравания, в които показаха чудеса от храброст в защита, но така е, като разиграеш съперника, след това трябва да намериш начин и да го спреш. Търсят нашите точно това, с по-мощни начални удари, с по-разнообразна атака. Край на това прекъсване 8 на 7 за България. Ето го и това, което пък ни демонстрира като футболно умение Матей Казински, паднал на земята, успя да прехвърли топката в другата половина. За съжаление, тя излезе аут. Тошко Алексиев. Топката е за България, тъй като играч на холандците докосна топката, а сега капитана на тима на лалетата Тромел, играчът с номер 9 при първият съдия, за разяснение около тази ситуация. Няма да има промяна. Това се случва много рядко. Не коригира решението с съдията. Така че точката ще бъде за България. Тодор Алексиев, 9 на 7. Прекъсване за Оландия, Петър Блаже. Ясно, че и нашите се поедосаха. Няма как да е друго настроението. Изпуснахме питомото в първия гейм. Десет на 7 за България. Втори гейм на матча, който седим пряко от зала Конгресна дворца на културата и спорта. Последна среща от тридневният квалификационен турнир за финалите на световно първенство. Може да се каже, че отборите, които ще играят в Италия след година от нашата група, са ясни, България и Чехия. Но по-важното е нашите да продължат онази серия от добри игри, които демонстрираха в сблъсъците с Португалия, вчера с Чехия. Тромел, локаут, 8 на 10. Харшкам. Браво на Матей, браво на Христо Цветанов. Три точки в повече за отбора на България. Владо Николов ще изпълнява сервис. Не, Христо Цветанов. Между другото, докато вървеше интервюто с Андре Майер, Владо Николов изпълни два сервиса, както се казва, такива каквито
знаем, че може и каквито искаме от него. Две точки записахме. Сега хубава атака на холандците през центъра. Използва Харншкам. Играта на високите центрове. Да припомним, че Ван Дайк е с ръст от 215 см, а Хуистра с 209. Капитана Тромел. Отново не разбори в полето на холандците, но виждате как топката откача от ляво, от дясно, но така и не пада на земята. 12 на 9. Андрей Жеков. Ето го и Петър Бланже. Един от най-великите разпитители. Жеков. Добър сервис на Андрей. Топката ще бъде за нас. Ван Дайк отели антената, а не ръцете на Владо Николов. Така че е 13 на 9. Сега смяна. Ван Дайк излиза на негово място с номер 14. Ван Дайк. Малко по-нисък от Ван Дайк, само 15 см. Ван Дайк е висок 200. На 13. Хуистра. Ще има малко забавене, за да могат децата да завършат пода. Двама от нашите полетяха след топката, но за съжаление не успяха да я оставят в игра. Казински. Сега възможно за холандците. Тук обаче блоката ли е на място Казински и Виктор Йосифов. Виктор, който влезе в края на първият гейм на мястото на Краси Гайдарски, остана във втория като титуляр и прави много силно впечатление. 14 на 10 Матей Казински. Опитът за остър диагонален хортник не му донесе успех. Топката се качи горния край на мрежата и излезе метър аут. Матей Казински 15 на 10. Още веднъж е повторението. Ето е тази ситуация. А това е вече 16 на 10. Аз на Матей. Наведя върху топката. Матей не успяха дори да реагират холандците. 16 на 10. Тази точка изправи част от зрителите в зала Конгресна на крака. 16 на 10, второ техническо прекъсване. Вече малко по-спокойно можем така да гледаме толпи двобой. Няма как все още адреналина от загубеният първи да не ни държи. Да припомним, 25 на 23 завърши кой за холандците, след като в самото начало дръпнахме с разлик от 5-6 точки. Позволихме на холандците след това в края на гейма да имат разлика от 2-3 точки. Тръгнахме да ги догонваме. Имахме ситуации дори да изравним при 24 на 24. Но една топка, за която мислехме, че е тупнала на земята, а тя отскочи от крак на холандец, ни извади от концентрацията. И така загубихме с 25 на 23. Матей Казински, 16 на 10. Край на техническото прекъсване. Ръцете! Вижим ръцете! На 10. Аплодисменти за нашите. Аплодисменти, разбира се, и за много самоотвържената проява в защита на либерото на холандците. Йелтеман. Видяхте с какъв плонж. Дори с риск да
падне върху една от нашите камери. Успя да играе с топката. Крайна сметка 17 на 10 за България и прекъсване поискано от Петър Бланже. 7 точки вече разлика, така трябваше да се движи резултата и в първия гейм. Но ето този играч, Ван Дайк, да припомним най-високият на полето, 215 см. Е неговият ръст, успя да направи една много силна серия от начален удар. Запише няколко директни точки, обърна резултата, върна самочувствието на холандците и сега вече ние сме догонващи, тъй като холандците спечелиха първия гейм. На втория, комфортна преднина, 17 на 10 за България. Матей Казински. Няма да могат да спасят тази топка холандците, 18 на 10. Видите колко е богат технически арсенал на Матей, не само при атака, но и при изпълнението на сервис. След двата мощни преди техническо прекъсване, сега този китков удар смъкна топката в третия метър, точно там, където се отваря една дупка. Единайсет на 18. Отново показаха зъби в центъра холандците. При всяка възможност Харшкам търси атаката там. Пътвей. Дванайсет на 18. Изненадани Пътвейк с този добре пласиран удар. Може би и това, че силната му ръка е лявата, също има значение. Сега обаче всичко се е на място. Топка в мрежата и 19 на 12. Виктор Йосифов. Това момче заслужи мястото си в отбора с много, много сериозно присъствие в контролите на националите срещу Турция и срещу Полша преди това. Владо Николов, блокаут, 20 на 12. Когато преди няколко сезона Виктор Йосифов бе привлечен в отбора на Черно море, баск от Шумен. Той направи впечатление с усета към блокадата. Тук на подготовката направи впечатление на Силвано Пранди с страхотната работа в тренировките и съвсем логично. След силни мачове срещу Полша и Турция, сега ще бъде и на финалите на Европейското първенство в Истанбул. 13 на 20. Сервис за отбора на Холандия. Едно забавяне на играта. Трябва да бъде извършена смяна за холандците с номер 4. Хорсник отстъпва мястото си на 10-ти номер Рао Вердинг. Общо взето, средният ръст на холандците е около 200 см. 14 на 20. Вердинг, 24 годишен играч на италианския Монте Кьяри. Лек сервис, Матей Казински, топка за Владо Николов отново и този път без никакви проблеми капитана на българския тим записва 20 и първата точка. 21 на 14, Владо Николов.
Катаял. Топката за техничната играва е на Тромел. Може да му помогне, само ако топката бе закачила пръстите на Бухгалата. Не успял беше да направи това холандеца и 22 на 14 отново Владо Николов. 23 на 14. Ето какво значи сервис. Сами го изпитахме и на гърба си, между другото, в първия гейм при серията на Ван Дайк. Владо Николов 23 на 14. Точка за Холандия. Без никакво съмнение, този гейм ще бъде за нашите момчета. При това с голяма разлика, убедително. Жалко, жалко наистина, че пропиляхме първия. При това го пропиляхме с лека ръка, бих казал. Андрей Жеков, великолепно подаване към Цветанов и бързата ръка на Христоп. Изправя зрителите на крака, защото вече 24 на 15 Тодор Алексиев и сервис за спечелване на този гейм. 24 на 15 за България. Ето го този сервис на Тошко Алексиев. Сега топката остава и имаме възможност за контратака. Владо Николов. Аут. 16 на 24. Не трябва да се отказва Андрей, трябва да търси разнообразието в атаката, както го прави и до момента. Може тази топка да я даде на Матей Казински, но потърси Владо. Иска Андрей да разиграе до край Владо Николов. Сега да видим какво ще направят холандците. Харшкант на сервис, плеймейкъра на лалетата. И тук вече всичко си идва на място. 25 на 16 след тази бомба на Матей Казински. Гейм и равенство. Един на един. България и Холандия. Първи гейм за лалетата 25 на 23. Вторият 25 на 16 за България. Един на един. Време за реклама. Тази седмица заедно ще празнуваме рождения ден на кралицата на шоу-бизнеса – Мадона. Предаването ще видите още. Коя всъщност е жената, която пее поп-фолк и е популярна като Джена? Какво е модерно по морските курорти през лятото? И на коя бъдеща звезда сме посветили рубриката си дебют тази седмица? Със съдействието на... Фризомат. Вашите метални сгради. През месец август гледайте повторенията на избрани епизоди на жените. О, Боже, какво става? Като ти дават баници, като ти ако искаш ядеш или не ядеш. Аз не позволих да се променят кой знае колко нещата. От понеделник до четвъртък най-интересните женски теми. Обичам да ми говоря. Cool. От 11 по БНТ. Отново сме в зала Конгресна на Дворец на културата и спорта във Варна. България, Холандия, равенство в геймовете. Един на един в последен матч от световната квалификация. Да припомним, че България и Чехия вече си осигуриха участие в Италия. Тук обаче в този матч гоним победата за първото място в групата. Сега поредното интервю на Ценко Тимов. Днес имаме едно така повод за 20-я рожден ден на Теодор Салпаров, който да почества до вечера да не се получи. Така че утре написано пак вестници, че имало пиански теорги около Станова Борфо Волес. Ами аз мисля, че с тия неща се злоупотребява последно време и наистина писанията не отговарят на самата истина. Няма и 30% от истината, която се пише, и това не е хубаво за самите нас, състезателите за отбора, защото между да се създаваме един комфорт, както журналиста ни го създава, така и да бъдем всички задружни като българи, и се пишат само глупости. Надявам се да се прекрати с тия неприятни писания и всички се обединим в една кауза да бъдем заедно като българи, защото виждаме
на какво ниво е нашия отбор, колко добре играе, предстои европейско първенство. Смятам, че всичко полека-лека вече се нормализира и отбора напива ритъма на игра, така че моля вашите колеги, ако могат, да престанат с тия писания. Всеки си знае работата, ние поглеждаме сега към терена. Гледайки отстрани, добива ли вече нашия отбор този облик, към който се търси, който се търси в последните месеци? Определено аз поне имам възможност в момента да наблюдавам така отстрани и да виждам повече играта на нашия отбор и виждам, че организирането на самата атака на сайдаут е много, на много високо ниво, защото и Андрей Жеков, както с Тодор Алексеев, така и с Матей Казински играят страхотно през зона 6, така наречения пайп, който в лигата така обягваше, не беше толкова ефективен. И като цяло седим добре вече и на блок и на защита. Вижда се работа, която последните два месеца и половина, три работиме с новото треньорско ръководство. Радвам се и се надявам от мач на мач отбора да играе все по-добре и на все по-високо ниво, защото пак се повтарям, отбора ни е в топа 4 в света. Трябва да задържаме тия позиции, да ги браним и ако може да скачаме нагоре по стъпалото. Това ще да те попитам, вече не сме всъщност такъв силов отбор, поне така на мен ми се струва, силов нападателен отбор. Играем вече добре и в защита с блокадата и на втора линия. Разбира се, разнообразието в атаката ще трябва да се търси още повече и повече. Този турнир може да направи по-големи оптимисти за европейско първенство през септември. Ами специално аз съм голям оптимист, наистина. Виждам, че отбора с всеки изминал ден и всеки изминал тренировка расте нагоре и подобрява играта си. И това е хубавото, което каза и ти, че отбора не играе само както предни години в атака и в сервис, нали, толкова добре, а също така на защита, на блок, и се вижда, че има синхрон между блокадата и защита. Надявам се да го подобряваме с всяка тренировка и с всеки изминал матч. Това е пътя, защото смятам, че този отбор може да постигне много големи успехи на европейското първенство. Искрено се надявам, наистина да е това европейско първенство, да е нашето и след няколко дена почва, както знаем всички, и там да се представим максимално добре, защото последните години България и обягва това форум европейско първенство. Силно се надявам да влезем в четворката, ако може да вземем медал. Точно преди година заминахте за Пекин, също имахме много големи надежди, едва ли не да станем олимпийски шампиони. Вече може да кажем, че този отбор е стрелян заек, така че няма да се повтарят грешките от преди. Ние бъде европейското с намерението, че сме с фигура и сме така, с класа. Да, по принцип не трябва да се връщаме назад и да не гледаме наистина, но трябва да се получаваме от старите си грешки, да вървиме напред, защото това е пътя. Смятам, че сме тръгнали на добър път. Ако успеем така да продължаваме да прогресираме, вярвам, че на това европейско може да играем финал. Мечтата, както на мен, така и на целия отбор, на цяла България, да вземем златен медал, но това е с много шанс, много късмет от самите нас също зависи. Надявам се, наистина, отбора просто да прогресира от ден на ден и на големите форуми да бъдем винаги в тройка. Тази година европейско, до година световно, след това идва олимпиадата. Сега се върнем към полето. Сашо! Тук нещата вървят повече от добре за нас. 5-1 за България. Великолепно продължава да се представя Виктор Йов. И не само на блокада, но и в атаката. Добре се чувства Виктор Йов с Андрей Жеков. Да не говорим за сервисите, които изпълнява Матей Казински. 5-1 за България в третия гейм. Прекъсване е поискано от Петър Бланже. Сега вече малко по-различно е настроението в залата. Отново българи юнаци. Съвсем логично след тази добра игра, която демонстрираха нашите в втория гейм. Не искам да се връщам към средата на първия, където загубихме инициативата. Още ми е криво. Но сега в третия нещата са повече от добри. 5-1 за България. Матей Казински на сервис. Смяна под лоб е Блонже. С първи номер на полето ще видим Паткото в отбора на Холандия. 35 годишния Хен. Той се завърна на този сезон да помогне на Петър Бланже като плеймейкър. Само 185 см е висок Хен. А това е поредната точка. 6-1 за България.
Матей. Продължават да имат прекъснение холандците. И тук малко им помогнахме. Всички се дръпнаха от мрежата. Може би Тошко не чу, че някой му извика отзад без блокада. Просто се повдигна на пръсти, но това беше достатъчно. Топката да отскочи от ръцете му и втора точка за Холандия. С номер 14 Нилс Кловейк. Беше Бонте. Да не забравяме, че центровете на холандците са много сериозни габарити. Бонте 206 см висок. Куистра 209. А Ван Дайк, който обърна в първия гейм, 215. Владо Николов. Хубава, мощна атака на Владо. И вече 7 на 3. Ето, за това говорихме. Има разнообразие в действията на Андрей Жеков. Разигра Матей, разигра Тошко Алексеев. Добре му тръгват и Христо Цветанов, и Виктор Йосифов. А Владо все по-често матира защитата на лалетата. 7 на 3 за България. Виктор Йосифов. Без блокада. Ето за това сега става дума. Възможност за контратака имаме. Тодор Алексеев и Пирам. Пирам буквално закован в полето на холандците. 8 на 3. 8 на 3 с тази атака на Тодор Алексеев. 5 точки преднина за отбора на България в третия гейм. Да припомним равенство в матча. Първият спечелен от холандците 25 на 23. Вторият 25 на 16 за България. Сега на вашето внимание и графиката в левия ъгъл на екраните, която ви показва как се движи резултата точка за точка. Няма как да няма празник. Нашите изиграха два добри мача, да не кажа повече от добри срещу Португалия и Чехия. Спечелиха категоричност по 3 на 0. Осигуриха си място на финалите на световното първенство след година в Италия. И продължават да радват тези хиляди зрители, които изпълват Двореца на културата и спорта, и онези, бих казал, стотици хиляди пред телевизионните екрани. Виктор Йосифов. 8 на 3 за България срещу Холандия. Една от великите сили в волейбола. Холандците, които през 96-та спечелиха и олимпийската титла. В Атланта се случи това. Е на път да капитулира пред отбора на България. Тодор Алексеев, 9 на 4. Спомнят си какво каза и Теди Салбаров в интервюто с Сенко Симов. Много силна игра на двете ни четворки, на Матей Казински и Тошко Алексеев. Владо Николов. Няма шанс при тази топка. Нищо друго не му остава на Тромел, капитана на холандците, освен да обърне гръб на това разиграване и да подаде топката за сервис на Владо Николов. 10 на 4. Ето, топката е вече в ръцете на Владо. Може би малко повече експериментират нашите при сервис.
знаете, че сервиса на Владо обикновено е по дългия диагонал, при това с много сила. Сега търсеше някаква изненада. 5-10. Тодор Алексиев. Шест на 10. Опитният Хент моментално обърна посоката на атаката. Нищо, че е нисичък. Той влезе преди малко с свежи сили. Бонте. Топката е на линията. 7 на 10. Трудно от тази позиция. Можем да видим дали топката е в полето, но в крайна сметка серията показа точка за Холандия, така че 7 на 10. Бонте. Перфектно посрещане на Казийски. И веднага атака на Христо Цветанов след подаване на Жеков. 11 на 7. Тошко Алексиев. Трябва да гоним още по-голяма разлика. Този път шанс за Куистра. Имаше тройна блокада, почти тройна бих казал, срещу него. Намери пролука. Все пак Куистра е с 209 см ръст. Подаването на Хент, когато виждате сега на вашите екрани. Бе много прецизно. 8 на 11. На 11. Лоша посока избра Владо Николов. Точно през високата блокада, през Куистра. И ето, че холандците отново се приближиха в резултата. 9 на 11. Казийски. 12 на 9. Много прецизно отиграва е на Христо Цветанов. Ювелирно докосване на топката. Беше много близо до горния край на мрежата топката, но Христо намери най-добрия момент да е закове в полето на холандците. Сега да видим какво ще направи тройната ни блокада. Последна топка. Владо Николов. И 13 на 9. 13 на 9. В ролята на разбител този път Христо Цветанов справи се много добре. Топката е в ръцете му. Той ще изпълни втори поред сервис. 13 на 9 за България в третия гейм. Цветанов. За Владо Николов. Сега да видим какво ще направят холандците. И това е. Точка 14 на 9. А в ролята на стена този път Андрей Жеков. Ето го сега в прегръдките на съотборниците си. Съвсем на място. Андрей изигра тази ситуация като център, защото попадна точно в центъра. 14 на 9 и прекъсване поискано от Петър Бланже. Поредно прекъсване за Бланже. Разлика вече от 5 точки в полза на България. 1 на 1.
матч, който седим пряко от зала Конгреса на Двореца на културата и спорта във Варна. България, Холандия, световна квалификация. Това е третият последен матч и за двата отбора. Вчера победихме Чехия с 3-0, а онзи ден Португалия с 3-0. И днес на холандците, струва ми се, че нямаше да им се размине този резултат, ако не бяхме пропиляли първият гейм, след като водехме с разлика от 6 точки. Цветанов. 10 на 14. Само ръста помогна на Куистра. Тромел. Капитана на Холандия. 15 на 10. Всеки ден не е велик ден. Онази серия от точки, която направи Ван Дайк, няма как да се повтори. А и онова вдъхновение, което обхвана холандците след спечеления първи гейм, постепенно угасна. Угасна благодарение на силната игра на нашите. Точката е за холандците. Има някакво объркване. Топката наистина се върна от блокадата на Матей Казински, но мина под долния край на мрежата от нашата страна. Така че 11 на 15. И отново разлика от 5 точки. Второ техническо прекъсване. Убедително и в този трети гейм. Резултатът е за нас. Играем с разнообразие, с лекота. И продължавам да се ядосвам и да съжалявам за пропуснатия първи гейм или по-скоро подарение първи гейм на холандците. Иначе тези матчове в тази световна квалификация идват в подходящ момент. Само след броени дни са и финалите на Европейското първенство. Започваме срещу Сърбия на трети матчове, които ще може да гледате в преки предавания на Българската национална телевизия. Въобще БНТ се е погрижила сериозно за вашия спортен календар, така да се каже, през телевизионен спортен календар през следващия месец. Европейското по волейбол в Турция за мъже, европейското по баскетбол за мъже в Полша, европейското по волейбол за жени в Полша в края на месец. Да не забравяме и мачовете Купа УЕФА по футбол. Както винаги, националната ни телевизия, българската национална телевизия отговаря на обществения интерес и ще покаже тези най-значими спортни събития с българско присъствие в тях. Топка аут! 17 на 12. Виктор Йосифов с много добра оценка до момента. Не започна като титуляр, но включването му можем да го отбележим с много червени точки. На 12. Грешка при атаката на холандците. Точката е за нашите. Атаката на Клаб Бейк от втора линия. Днес след като той пристъпи 3-метровата линия. Това беше видяно от реферите. Ето сега Клаб Бейк отъпва мястото си на Ван Дайк. Не е много симпатичен Ван Дайк. Не като човек, а заради това, което успя да реализира серия от точки в средата на първия гейм, но някак си ще издържим неговото присъствие. 13 на 18. Още една смяна в отбора на Холандия. Сега излиза капитана Тромел с номер 10 на негово място. Рао Вердинг. Хорстник.
13 на 18. Добра защита на лалетата. Робърт Хорстник. 201 см е висок Хорстник. Че чудесна блокада и точка за България 19 на 14. Няма съмнение, точката е в полето. Точка да бъдат холандците. 19 на 14. Ето още веднъж повторението от тази атака на Ван Дайк. Ако беше стъпил малко по-напред Ван Дайк след приземяването, може да стъпи върху топката. Сега отново той. Тодор Алексиев. 20 на 14. Браво! Браво на Тошко! Вижте къде смъкна топката в втория метър. Владо Николов. 20 на 14. Бонте. Отново Тошко Алексеев и отново точка за България. 21 на 15. Затвърждава съмнението, че Тошко Алексеев се намира в много добра форма. Коментирахме вчера състоянието на Матей Казийски. Върви нагоре и Владо Николов. Като прибавим стабилната разнообразна игра на Андрей Жеков. Можем наистина да тръгнем за Турция с сериозни надежди. 16 на 21. Ван Хент. И 2 на 16. Сега минавайки покрай Ван Дайк. Хорстник ми изглежда нисък. Ви припомням, че той е със ръст от 201 см, но пък Ван Дайк със своите 215 е като кула в полето. Продължава да бъде съсредоточен Силвано Пранди. Търси изчистване на всички детайли в играта нашия треньорски щаб. Има още много малко време. А не, няма да си кривя душата. Онова, което в случай на европейското първенство ще зависи до голяма степен и от първия матч. Отсека с Сърбия. 23 на 16. Това беше Виктор Йосифов. Сякаш, за да подпомогне коментара ми с добри думи, завърши успешно тази атака. 23 на 16. Поистра. Вече спокойно можем да кажем, че излизаме напред в геймовете. Само две точки индилет от спечаването на този трети. Но разликата е чувствителна. 17 на 23. Казийски. И 4 на 17. Няма никакво съмнение, нямаше защо да се изстрелва като ракета Ларислав Иванов, но може би той не видя, че топката не докосна блокадата. 24 на 17 Андрей Жеков и играем за спечелването на третия гейм. Отново зрителите на крака. 24 на 17. Блок. Има блокада на Виктор Йосифов. 18 на 24. Аплодисменти за
момчето, което на големия волейбол тръгна именно от Варна, от Черноморе Баск. Варна Николов, 25-18, капитана слага край на този гейм. Варна един за България. 24 минути продължи този трети гейм. България вече напред в геймовете. 2-1. 2-1 срещу Холандия и поредното интервю на Ценко Симов. До мен е един бивш национален разпределител и национален селекционер Георги Василев. Вашето впечатление от това, което показаха българските волейболисти в тези три дни като специалист и каква е промяната между двубоите от Световната лига и това, което показваме тук в Световната квалификация? Да, първо на този въпрос искам да започна отзад напред. Моето впечатление е да изразя от това, което показват днес нашите състезатели на терена. По-точно игровото им поведение, което прави чест и достоинство в един такъв матч, който е без значение за класирането в този турнир. След като ние вече преди този матч извоювахме правото да играеме на финалите до година на световното първенство, нашите играчи показват изключително воля и желание за победа. А това е изключително важно в такива срещи. Нееднократно нашите са показвали обратното в тъй наречените, аз не обичам тоя изразно, матч без значение. Всеки матч има значение. Особено важно е, когато един отбор гради авторитет, запазва авторитета, равнището, до което е стигнала. Нашия отбор се намира точно в този етап. Аз искам да ги поздравя лично за това, което днеска демонстрират. Разликата, мисля, че няма... Именно в това търсене на постъпателното развитие на този отбор е разликата в мачовете от Световната лига и тази втора. Ами именно, играе се за различна, целта е различна, но отново казвам, само след две седмици или малко повече от две седмици започва европейското първенство. Всеки един матч има огромно значение в това отношение. Това, че вече се класирахме, след като нашия отбор има изградено име, във всяка една среща, във всеки един турнир, във всяко едно голямо състезание трябва да утвърждава, затвърждава той авторитет, който вече си е изградил, и то с право. Сега има едно притеснение, което се породи още преди Олимпиада в Пекин, когато очакванията за нашия отбор ще може да играе в голямата игра за разпределение на медалите. Не се получи сега, да не... Може ли да предавиме пружината преди европейското първенство? Аз мисля, че без да съм сигурен в целите, които са поставени пред отбора, но мисля, че е задължително нашия отбор да има цел класиране в четворката, най-малко и оттам нататък спечелването на медал на предстоящото европейско първенство в Турция. Това е по силите на нашия отбор. Не трябва да има вече по-малки цели във всяко едно голямо първенство, в което участва нашия отбор. А готови ли са според вас тези играчи вече, които на практика промениха облика на националния отбор с една така плавна смяна на поколенията? Се получи вече нещо, което има физиономия, има облик. Готови ли са според вас да поемат тази голяма отговорност? Аз мисля, че на този етап това, което показват, са готови, но ще покаже бъдещето. Действително промените са доста. Има трима дебютанти. Имам предвид дебют за капитана на нашия отбор Владо Николов. Дебют в официални мачове на двама млади състезатели. Това не са малки промени, но за това, което показват в момента, е много обнадеждаващо, че и в бъдеще ще може да разчитаме на тия момчета млади, а те неминуемо е една такава смяна. Тенко, само за момент. Ако ме чуваш. Да. Един въпрос към Георги Василев. Спомни си той като треньор на националния отбор матча 92-а срещу Холандия в Холандия. Спомняте ли си, пита Сашо, матча в Холандия срещу Холандия 92-а година? 92-а година? Да. Не мога точно сега да... Тогава той беше треньор на националния отбор. Те си за този матч, но... Тогава бяхте начало на националния отбор. Квалификацията за Олимпиада. Разбира се, но този матч се игра в Бургас, разбира се. Незабравимо е това за мен. Ние ги победихме с 3-2 последния гейм с две точки разлика, 16-14, и това ни откри пътя за класиране за европейското първенство, и това стана факт за няколко месеца. Значи сега се обръщаме отново към терена, където Холандия на този етап
не са отбора, който може да се мери с България. Определено може да се каже така, но аз искам да завърша с това, което започнах. Чест прави на нашите момчета, че в такива мачове играят мобилизирано и на 100%. Така ще спечелят и своите фенови, които са и без друго многобройни. Сашо? А иначе започна този четвърти гейм. Започна с точка за нас. Сега две за Холандия. Да видим какво ще направи Матей Казински. Естествено, блокаут и равенство 2-2. 2-2. Андрей Жеков. Хорсник. Трета точка за отбора на Холандия. Много съсредоточени ми изглеждат наши съперници в тези първи минути. Не са се отказали от този матч. Тръгнаха да играят точка за точка. Да видим сега при риска, който поемат и на сервис, как ще вървят нещата. Хубава атака на Виктор Йосифов. Контра игра за холандците. Добро спасяване на Владислав Николов. И тук Владо Николов. Владислав Иванов беше преди това нашето либеро, което отрази атаката. Владо Николов завърши и 3-3. Матей Казински. 3-3 в четвъртия гейм. 2-1 за България срещу Холандия. Доста шанс. Доста шанс. Топката отскочи на около метър, след като докосне горния край на мрежата. Подломиха се за момент. Наши дали да играят с нея. Оставиха е за аут. Но 4-3. Ван Дайк. Ето го. Човек е кула. 215 см висок. Нова атака с Йосифов. И тук малко изненадващо, но пък за сметка на това с много сериозна атака. Холандците записват пета точка. 5-3. Атаката бе на Рао Вердинг. Ново Ван Дайк. Този път аут. Четвърта точка за България. 4-5. Виктор Йосифов. Като всеки отбор, който трупа опит, какъвто е тима на Холандия, когато противника поведе в резултата, напрежението се увеличава. Точно това трябва да търсим срещу подобни състави, да правим разлика и оттам тази разлика допълнително да увеличава напрежението в играта на съперника. 6-4 за Холандия. Това е пета точка за България. Грешката бе на Хорсник. Владо Николов. 5-6. Като стена е днеска Тошко Алексиев на блокада. Това е четвъртата или пета блокада на Тошко Алексиев. Разбира се, не можем да не отчетем и помощта на Христо Цветанов. Владо Николов. Рао Вердинг. Успя да избяга този път от ръцете на Жеков. Седма точка за Холандия. Рао Бонте. Две точки в повече за холандците в този четвърти гейм. Говорихме си, че лалетата стават опасни, когато ги оставиш. Резултата да върви точка за точка. Имат предимство в ръста. Ван Дайк, 215 см. Роб Бонте, 206. Куистрас номер 12, 209.
първа минута от началото на този четвърти гейм. Край на техническото прекъсване. Две точки в повече за Холандия. 8 на 6. Роб Бонте. Ван Дайк. Този път аут. Имахме и късмет в тази ситуация, иначе разликата щеше да скочи. Сега тя се смъква 7 на 8. Тошко Алексиев. Разбира се, тези неща са част от играта. Ван Дайк. Отново аут. 8 на 8. На 8 след две грешки на Ван Дайк. Почва да ми става симпатичен Ван Дайк. Девет на 8. Поредния капан на Андрей Жеков. Великолепно, великолепно наистина се справя Андрей на блокада. Страхотно чувство демонстрира и в днешната среща. 9 на 8 вече за България и прекъсване за Бланже. Тръгна по диагонала Рао Верник. След това реши да обърне посоката, но точно там бе заложил капа на Жеков. 9 на 8. 9 на 8 за България и 2 на 1 са геймовете в наша полза. България, която вече се осигури участие на финалите на световното първенство с година в Италия. Като заговорихме за участниците, ясни са европейските отбори на това първенство на планетата, освен домакина Италия. Знаете, преди седмица за там се осигуриха билети отборите на Русия и Германия. От нашата група това са отборите на България и Чехия. В другите две домакините от Полша заедно с Франция. Днес ще се разбере в тази група кой ще бъде първи. И сърбите, които са домакини на квалификационен турнир, заедно с отбора на Испания, днес в пряк сблъсък за първото място. 10 на 9 за България. Христо Цветанов. На 10. Няколко разигравани, спечелени от едната и от другата страна след сервис на противника. Но хубавото е, че онези две точки преднина на холандците вече ги няма. 10 на 10. Тошко Алексиев. Владо Николов. 11 на 10 за България. Аплодисменти и за Владо, разбира се и за останалия в сянка. Андрей Жеков и перфектния в посрещането Тодор Алексиев. Андрей Жеков. Великолепно. Великолепно, наистина. С усмивка очаквах да видя това отиграване на Матей Казински и той направи това по най-майсторския начин. Топка близка до филето. Натисна е в ръцете на тримата холандци, които се опитваха да му направят блокада. И оттам, след като тя вече бе докосната от ръцете, ми избута към трибуните. 12 на 10. 12 на 10 за България, Андрей Жеков. И малко височината на топката, но можем да бъдем спокойни. Андрей се намира в много добро състояние. Сервиса му е с много голяма амплитуда. Убеден съм, че това ще бъде един от ходовете ни на
еврофиналите в Турция. 13 на 11. По сметка на това, холандците продължават да рискуват, докато грешките при нас идват по-скоро от някои технически разминавания, например лошо подхвърлена топка или по-напред. При холандците тези грешки идват от риска, който поемат да търсят много силова атака, много агресивно да играят на началния удар. 12 на 13 с номер 14 Правейк. Казински. 14 на 12. Спомнете си какво каза Тери Салпаров в интервюто на Ценко Симов. Той беше човекът, който обърна внимание ето на тези атаки от зона 6, така наречения пайп. Използваме и Матей, и Тошко Алексиев в тези ситуации. Сега Матей Казински. Топка за Владо Николов. Да искаш да спечелиш. Имаше момент, в който вижда как топката едва ли не вече е на земята, но нашите не се отказаха, за да се стигне от този блок алфа Владо Николов. 15 на 12. Виктор Йосифов. Този път Владо Николов и Христо Цветанов. Добро взаимодействие на блока. Христо сега получи поздравление. Едно почукване и от Силвано Франди. 4 точки вече в повече за нашите. 16 на 12. Да припомним, че водим с 2 на 1 гейма срещу холандците. Холандците безспорно е една от най-спортните нации на Европа. Страхотни условия има там за масовия спорт. Специално към волейбола винаги са били една от силите. Последните 20 години отбор, който е побеждавал и е стигал до върховете на световния волейбол. Днес обаче холандците валетата ще трябва да сведат така глави пред това, което показват нашите момчета. 16 на 12. 2 на 1 за България. 4 точки в повече в този четвърти гейм. Виктор Йосифов. На 12. Две точки след великолепна блокада. Един път в зона 4, един път в зона 2. Разлика вече от 5. 17 на 12. Отново Виктор Йосифов. Най-после успяха холандците да намерят пролука на мрежата. Точка за тях. 13 на 17. Роберт Хорсник. Сега и той ще рискува. Алексия. Все едно, че нямаше блокада. Мисичкият хенд прави някакъв опит, но видяхте, буквално го прескочи. Като Стефка Костадинова беше този път Тошко Алексиев. Високо, високо над блокадата и точка за България. Владо Николов. Това ще бъде възможност за още една точка.
Не. Шанс за холандците. Много трудна ситуация. Измъкнаха се от нея с, разбира се, голяма доза шанс, но точката ще бъде за тях. 14 на 18. Иначе сервиса на Владо затрудни максимално холандците. Вижте откъде е успяха да върнат тази топка. Може би и ние малко се поразсеяхме. Роб Бонте. Ау! 19 на 14. Говорихме си за напрежението, в което попадат холандците тогава, когато съперникът води в резултата. 19 на 14. Тодор Алексиев. На 19. Смяна ще направи Силвано Пранди. Сега аплодисменти ще има за Тошко Алексиев, който ще отстъпи мястото си на Методи Ананиев. Точно така, заслужени аплодисменти за Тошко Алексиев. Много добър матч. Атака, блокада, концентрация. Всичко това го имаше в действията на Тошко. На 19. Кент. На 16. Нас е спокойствие Христо Сметанов. Много съм доволен от неговата игра, да се признае честно. Христо. За мен винаги си е бил играчът с най-бързата ръка в европейски и световния волейбол, на поса на който играе. Имаше известни колебания в играта и на центровете. Точно оттам идват и притесненията ми, но сега, като гледам това, което прави Христо, начина по който се включва в отборната тактика дебютанта Виктор Йосиф в потенциала, който имат момчета на скамейката. 21 на 16. 5 точки в повече за България. 4 до края на този гейм. 4 колкото на нас са и необходими. Минута от началото на четвъртия гейм. България с сериозна разлика, предимство от 5 точки. 21 на 16. Христо Цветанов. На 21. Търсеше височина Владо Николов, търсеше пръстите на холандците, но пък и те не са вчерашни, не се изхвърлиха. 17 на 21. Рао Вердинг. Какъв шанс проигра Коистра, но пък нека да отбележим, че и Андрей Жеков стресна. Нашият защитник успя да скочи на блокада и това накара Коистра да търси атака над него. Точки до третата победа за българският отбор в този квалификационен турнир за световно първенство. 3 на 0 срещу Португалия, 3 на 0 срещу Чехия. Сега нещата отиват към 3 на 1.
Можем да кажем, подарихме един гейм на холандците. Последни смени. Петър Бланже просто показва, че въпреки негативния резултат, въпреки разликата, като всеки треньор не се отказва, но пък Стромич, самите холандци вече са се примирили. Това идва и като обяснение от грешката на капитана Тромел. 24-18. Играем матчбол за България. Матей Казински. Ще почакат малко зрителите. Греши и Матей. 19-24, но с усмивка. Матей посреща тази грешка. Още една смяна в отбора на Холандия. За пръв път на полето сега се появи Лорс Хайд с номер 15. Не знам дали ще може да докосне топката. Сервис Клабвейк. Методи Ананиев. Казински. Топка аут. 20-24. Няколко възклицания от трибуните. Зрителите продължават да стоят прави в очакване на победната точка за нашите момчета. Клабвейк. 21-24. Е, тук вече Стромич, че няма да издържи и Силвано Пранди. Ще поиска прекъсване, точно така. Сега и зрителите ще поседнат. 30 секунди преди сервиса, който ще изпълнят холандците и преди опитът да приключим този матч. 21-24. Три поредни точки за холандците. Ние имаме обаче още 3 матчбола. Не виждам как можем да ги пропуснем. Даже мисля, че след този сервис ще дойде и края на матча. Да видим обаче какво ще реши Нилс Клабвейк. Какъв ще бъде неговият начален удар. Получи някакви указания от Петър Бланже. Ето го на вашите екрани. Клабвейк. Високият 200 см играч на Олико. Топка за Тошко Алексиев. 22-24. Сякаш на шега, но нещата наистина си дойдоха така малко притеснително. 4 поредни точки за холандците. Отново Клабвейк. Сега вече и холандците не вярват на това, което се случва. Ето, че стопиха разлика от 6 точки. 23-24. При това Клабвейк не изпълнява кой знае колко труден сервис, но може би подценяването и така гледайки резултата, неверието, че всичко това може да се случи, доведе до този резултат. Само точка в повече за България. 23-24. Отново Клабвейк. Още мъничко подсказват от трибуните. Това мъничко е една точка за нашите. И може би тя трябва да дойде сега. Клабвейк. Ето е тази точка. Аут. 25-23. Гейм, матч и победа за България с 3-1 срещу Холандия. 23-25, 25-16, 25-18, 25-23. Трета поред.
една победа за нашите. Три мача, три победи и заслужено България на първо място в тази квалификация. Заслужено нашите ще играят на финалите в Италия следващата година. Ценко Симов вече с готовност за интервюта с българските момчета, с нашите герои. Тук обаче струваме се, че преди тук има Силвано Пранди. Огромно напрежение имаше пред Силвано Пранди и неговият щаб. Световната квалификация бе най-важното, което трябваше да изиграем тук в Борец на културата и спорта. Най-важното състояние да се осигурим участие на финалите на Световното първенство. Направихме го категорично. Заслужени поздравления и обаци за българските момчета. Ето е тази благодарност и към седми играч, към великата варненска публика. Какво по-хубаво от това да видиш играч и публика като едно. Така както между другото винаги се чувствали българските национални отбори в тази зала. И сега, Сенко Симов и неговия първи събеседник.